ще имаме от името на Българска федерация по акробатика приветствие към всички ще отправи господин Драгомир Драганов, селекционер на националния отбор. Скъпи съседатели, от името на Българска федерация приветствам всички с участието във втория международен турнир на името на световната ни шампионка Стефка Спасова. Както водещия отбеляза, искам да допълня, че световното първенство се проведе далеч от 1974 година в същия месец юни, т.е. преди 50 години. Искам да благодаря на домакините от спортен клуб Стефан Данчев Сливен. Благодарности за съдействието и помощта към ръководството на община Сливен.